Добър вечер! През нощта все още ще бъде облачно на места с слаби валежи. В сутрешните часове температурите ще са между минус 5 и 0, малко по-високи ще са по Черноморието. През деня облаците ще намалеят, в Дунавската равнина и Източна България ще духа до умерен вятър от запад. Максималните стойности в повечето места ще са между 2 и 8 градуса. До обяд над планините ще бъде облачно, но по-късно слънцето ще се покаже. По билата вятърът ще бъде силен. На 1200 метра ще е минус 4, а на 2000 минус 8 градуса. На Балканите облачността ще намалее на много места до слънчево. По-значителна ще остане в северозападните части, където ще вали и слаб сняг. Над почти цяла Западна Европа ще бъде облачно с снеговалежи. Сняг ще вали също в Северна Испания и Италия. В южните им части валежите ще са от дъжд. Полша, Украина и Европейска Русия ще бъде облачно, студено, с слаб сняг. У нас във вторник ще остане без валежи. Ще се появи южен вятър и температурите ще се повишат. В среда в почти цялата страна ще завали дъжд. В четвъртък по високите купловини дъждът ще премине сняг. В петък и събота ще нахлува студен въздух и на повече места ще вали слаб сняг. Това беше прогнозата за времето. Желая ви спокойна вечер!